спални помещения с по две или три легла, кухни и санитарни възли, създаващи условия близки до домашните. Това ще посрещне от септември 19-те обитатели на поправителния дом в Бойчиновци, които ще бъдат настанени в сгради на територията на затвора във Враца. Те обаче няма да имат допир до лишените от свобода, тъй като вече са предприети всички необходими мерки. Дворът им е отделен с висока ограда и са създадени условия за отдих и спорт. Преместването е резултат от продължителната съвместна работа на Главна дирекция изтърпяване на наказанията и Министерство на правосъдието, бе подчертано при официалното откриване на поправителния дом. Той е свързан с политиката на Главна дирекция изпълнение на наказанията за подобряване условията в местата за лишаване от свобода. Преместването на младежите, изтърпяващи наказание от Бойчиновци във Враца, е свързано от друга страна с идеята за нов закон за младежкото правосъдие. Промените в законодателството са наложителни, тъй като сега действащите разпоредби са на повече от 60 години. Ние изпълняваме и определени препоръки на Комитета за предотвратяване на изтезанията към Съвета на Европа, които са факт последните няколко години от 2014 година насам. Сградите, в които се е помещавал досега поправителния дом в Бойчиновци, са строени за казарма през далечната 1951 година. Те ще бъдат преустроени в затворническо общежитие от закрит тип и в него поетапно ще бъдат премествани, лишени от свобода от корпуса на затвора във Враца. Днес стана ясно, че в нова сграда ще бъдат настанени и лишените от свобода в затворническо общежитие Керамична фабрика във Враца, тъй като условията там са много лоши.